важни неща за здрава и красива кожа. Първото е крем. Но не какъв да е. Избирай крем за хидратация и с антиоксиданти, защото кожата се успокоява и не реагира толкова, а когато е добре овлажнена, тя сама се изчиства по-бързо. Да, може и серум, важното е да си го избрала според твоя тип кожа. Второто е добавка. Нищо сложно. Просто омега-3 или пробиотик. Чрез супер сложни научни космически механизми те помагат на кожата да се възстановява, да е еластична и по-равномерна. Мини нещо, но голяма разлика. Не замества здравословното хранене, но помага кожата да се възстановява по-добре. И третото, най-трудният навик в историята на човечеството – лягане рано. Да, знам, и аз не повярвах в началото, но истината е проста. Ако си легна преди 23 часа, кожата ми на другия ден изглежда така, сякаш съм била на спа. Аз съм Боряна от Здраветека. Последвай ме за още полезни трикчета.